Можете ли, тъй като имаше в закона едно определение за пряка и непряка реклама, дали има някакви нови промени в тази насока в закона? Тоест, дали се изясни какво е пряка и какво е непряка реклама? Виждаме вече в рекламите на хазартните фирми, че се споменава, че хазартът може да доведе до зависимост, но можете ли да кажете дали това вече е изяснено? Тоест, чисто правно има ли определение какво е пряка и какво е непряка реклама на хазарт? Чисто правно в допълнителните разпоредби към Закона за хазарта, ако не се лъжи, точка 23 е дадена легална дефиниция на определението пряка реклама, в която по спомен цитираме всякакъв вид под всякаква форма реклама, която обещава на лицата, участници в тези игри, решаване на техните финансови проблеми или пък финансово благополучие. Като също така рекламирането е строго дефинирано в закона, кога, къде и по какъв начин може да бъде извършвана и осъществявана реклама от лицата, организатори на хазартни игри.